От древността растенията са носили на света здраве. Времената са се променили, но науката за растенията и умението да се използва тяхната сила се развива всеки ден. Съвременната технология е призвана да вземе от природата всичко, което е необходимо за здравето на човека. Здравето е от растенията. Още от най-ранния стадий на развитието на човечеството, растенията са били не само източник на храна на хората, а те са помагали на човека да се избави от болестите. Народите в древния свят са използвали около 20 000 растения. Днес са известни повече от 500 000 вида и тяхното изучаване постоянно продължава. Желанието да се обедини силата на природата и научния прогрес се появи технология, която залегна в основата на производството на биологично активни добавки към храната. Съгласно статистиката, всяка секунда в света се употребяват 12 капсули Vision. Ежедневно повече от 15 милиона човека, не безразлични към своето здраве, приемат минимално по една капсула от продукт на компанията. В този филм ние ще се опитаме да намерим отговор на един въпрос. Какво е секрета на формулата на Bad Vision? Как и от кого те се произвеждат? Франция. Аркофарма. Това е Франция. Град Карос. Повечето от фабриките за производство на БАД в Европа предпочитат да са разположени в този регион. Заводът се намира на морския бряг в екологично чисто място на планетата. Тук е удобно да се доставят суровините за производство, а след това да се отправят продукцията по градове и страни от Европа, Азия, Близкия и Далечен изток, по целия свят. Преди да попаднем в завода, нека да разберем кой създава и намира различните билки, които по-късно се превръщат в бадове. Кой решава да обедини екстракт от гроздови семки и гинко билоба с бета-каротин, за да се получи, например, формулата на антиокса. Формула. Добър ден, аз съм Филип Шапел, директор на департамента за разработки и изследвания на концерна Аркофарма. Моят департамент създава формулата на БАД. В началото се появи идеята. После ние определяме нужен ли е този продукт на хората, ще им помогне ли? След това в работата се включват учените. Те определят от какви растения да бъде направен този продукт. Подбират състава на билките или откриват нещо ново. Само отделните формули могат да съберат веществата в едно, за да може те максимално ефективно да се кооперират едно с друго. Именно на този етап се решава какви да бъдат капсулите, дали да бъдат твърди или меки. Самата подготовка на капсулата е голям, трудоемък процес, но е един от най-главните. Главното, което ние трябва да знаем е, че здравето е от растенията. Безусловно, в състава на всеки продукт, който ние употребяваме с храната, трябва да се съдържат проверени вещества. Но какво значи да се подберат качествени суровини за БАД? Какви критерии съществуват за това? Растения, суровини за производство. Добър ден! Аз се казвам Патрис Рако. Аз съм специалист в отдел за закупка на растения в концерна Аркофарма. Сега на склада при нас се съхраняват сезонни растения, суровини за бъдещите БАД. Ние правим закупки от цял свят. Около 40% от растенията се купуват в Европа, около 25% в Азия, 20% в Африка и 15% от американския континент. Ние купуваме около 600 различни вида растения. Всички те са необходими за нови разработки на лабораторията. Тези растения се делят на две – създадени от природата и специално създадени от хората. Ние предпочитаме специално пригодените за производство на добавки. Те са по-надежни. Главният принцип на Аркофарма, това е от една страна необходимо, намиращо се в природата от естествената за растения среда на живот и в същото време максимално качествена обработка на тези растения. Погледнете, днес при мен е цялата карта на света. Ето, това дойде от Азия. А това е гуарана. Току-що я докарах от Бразилия. А това е от Гърция. А този артишок е от Европа. А гинко, което расте само в Азия, сега стана достъпно. Ние вече се научихме да го отглеждаме в плантации. Всичко това са полезни вещества. Сега ние слагаме тези растения на склад. Те стоят там, докато не станат нужни за отдела на производство. Сега, до момента, когато тези растения ще станат бадове към храната, остана не много време.
Здравето е от растенията. Тестване на суровините. Добър ден! Аз съм Франсуаз Дюбан. Мениджър съм на отдел за контрол на качеството. В този момент сте в лабораторията. Тук ние проверяваме, анализираме и контролираме всички продукти, които са приготвени за производството. Ние, така да се каже, сме последната бариера по пътя на суровината. Най-важното за нас е, че по-късно при употреба на БАД вие няма да имате никакви странични ефекти и, разбира се, ние отговаряме за чистотата на продуктите в съответствие с високите изисквания на концентрация за достойна продукция на пазара. След най-съвременните тестове суровината постъпва на следващия етап – раздробяване. Ние обичаме растенията и смятаме, че здравето е от растенията. Криодробене. Аз съм Стефан Масен, ръководител на група за производство. Ние се намираме на първия производствен етап. Тук растенията попадат от склада. Те вече са преминали първата преработка. Сега ние ги почистваме от бактерии, стриваме ги и ги замразяваме. Растенията се обработват в течен азот и едновременно с това се преместват в раздробител. Получената пудра продължава за подготовката на смеси на производството на БАДове. Температурата, при която се извършва криодробенето, е минус 196 градуса по Целзий, но много важно е как се стриват растенията. При тази процедура, ако дробенето е с микрон повече, активното вещество от капсулата просто ще бъде изведено от организма и няма да допринесе полза. Температурният режим на дълбоко замразяване обезпечава съхраняването на свойствата на растенията. Искам да ви кажа, че тук е една от най-силните зони на производството. Веднага след като растението е стрито, то вече не е просто растение. То е биологичен материал, на който е присъдено да носи мисията на оздравяването. Смесване. Сега ние ще видим процеса на приготвяне на смесите. Различните ингредиенти на нашите продукти внимателно се смесват вътре във въртящия се контейнер. Нужните скрити растения попадат в контейнер в определени дозировки в зависимост от това каква формула ние създаваме. След тези приготовления сместа се отправя към следващия отдел, където ще бъде поставена в капсула. Идвайте! Производство на капсули. След смесването вие може да започнете да употребявате така съставения продукт. Но за съжаление свойствата на тези растения не са дълготрайни, защото тази смес трябва да се съхранява при определени условия и тези условия се обезпечават от желатинова капсула. Нека погледнем желатиновата капсула, позволява на билките да съхраняват свойствата си. Даже при различни температурни режими, например при минус 30 градуса, ако вие сте си оставили багажа в багажния отдел на самолета, или на слънчевия плаж сте решили да се възползвате от формулата на Nature 10, даже при плюс 40 градуса капсулите и тяхното съдържимо, нищо няма да се случи. Здравето е от растенията. Сертификация. Добър ден! Аз съм Емануел Фрар, ръководител на отдел за контрол на качество на концерна Аркофарма. Ние произвеждаме лекарства, БАДове и козметика по всички тези три направления. При нас редовно идват комисии от Министерството на здравеопазването. Ние притежаваме сертификат BPF и сертификат GMP. Сертификатите се обновяват на всеки 3 години. Министерството на здравеопазването на Франция ги предоставя с лещателна инспекция. Какво означава това? Това означава, че ние водим производството в съответствие на всички хигиенни норми. Нашата суровина и технология щателно е проверена от Министерството на здравеопазването и затова ние може да отговаряме за високо качество на продукцията пред всеки потребител, за всяка капсула. Ние смятаме, че здравето е от растенията. Сега продуктът е поставен в капсули. Всяка капсула се води на отчет в концерна. За всяка се отделя голямо внимание. Качеството на всяка капсула се проверява ръчно. Разглежда се формата. Заедно с съдържащите се в нея вещества съблюдават се стандартите на размер. Ето защо една капсула в флакона си прилича с друга капсула като 2 капки вода. По друг начин не може да бъде. Дизайн. Добър ден! Аз се казвам Жизел Русан. Мениджър съм в департамента по дизайн и връзките. Нашия екип е от 18 човека. Аз съм свързващото звено при дизайнерите от креативната група, които се намират тук,
и печата. Съхранявайки цвета на източните растения, ние рискуваме. Но пък кой би купил нещо, което не му е симпатично? Затова нашия отдел се стреми да покаже лицето на продукта. Ние изработваме опаковката на всички продукти на Vision. Аз отговарям за това как продуктът ще изглежда, следя за качеството на изпълнението на рисунката и на картонената опаковка и на пластичния флакон. Изобщо за всички елементи на опаковката. В този момент ние сме много радостни. За Vision ние работим над няколко съвременни решения. Това е детската линия LifePack Junior и Gel Millennium. Ето това зелено листенце. Работата с Vision е истинско удоволствие. На нас ни предават мнението на дистрибуторите и ние знаем, че се движим в правилна посока. Работата с растенията ние обичаме преди всичко. Та нали здравето е от растенията? И така, опаковката на продукта е готова. По-нататък следва още един важен елемент. Това отново е конвейер. Готовите капсули се сипват в познатите бурканчета със специалния дизайн на Vision, за да се отправят на дълго пътешествие. Много важно е да се съблюдава количествената норма, която е отбелязана на бурканчето. 30 или 60 капсули. Не трябва да се бърка. Ирландия, Нутрифарма. Здравейте, аз се казвам Крис Тейлър, работя като директор по международните връзки в концерна Аркофарма и вече 12 години отговарям за проекта Vision. Много отдавна компания Vision и концерна Аркофарма създали завод Нутрифарма в Ирландия, където се произвеждат бадове специално за Vision. При тази дъщерна фабрика се съблюдават същите норми и сертификати за производство, както във Франция. Тук има същото оборудване. Просто във връзка с обема на продукцията, която е необходима на Vision за реализация, беше необходимо да се отдели цял един завод. Тук постъпват суровини, внимателно проверени, обработени и съединени по формулата на Vision. Тук с места се разфасова по капсули и бурканчета Vision, а по-нататък готовата продукция постъпва в търговската компания и попада при вас на масата. Аркофарма, това е признат лидер на пазара на растителни лекарства и добавки, научен лидер, а Vision, компания с силен маркетинг план, е способна да реализира продуктите на концерна. Нашата съвместна работа, това е гаранция за качество, успех и възход. Ние в Аркофарма често повтаряме: здравето е от растенията. Транспорт. Аз се казвам Сандип Гоел, директор по доставка и развитие на продукцията на Vision. Аз ще ви разкажа как капсулите попадат при вас на склада. Когато бурканчетата Vision вече са сложени в кашончетата и са подготвени за транспортиране, тя ги докарват в нашия център в Германия, а след това с самолети и големи автомашини нашия продукт се развозва по търговските компании, по пикапите. Ние трябва да се убедим, че процеса на транспортиране на продуктите, до която и да било търговска точка Vision на планетата, не вреди на бадовете и на козметиката, не понижава тяхната ценност. Ние винаги следим за температурата и влажността на всеки пикап. Следим дистрибуторът да получи продукт, който не е излязъл извън срока на съхранение. И за това, че нашите търговски компании се намират по целия свят, ние сме длъжни да следим процеса през цялото денонощие и ефективно да реагираме на всякакви проблеми. Ние всички се стремим към това, всеки дистрибутор, независимо къде той живее, винаги да получи най-добрия продукт Vision. И той винаги може да бъде уверен, че продуктът е качествен, правилно съхранен, правилно транспортиран и той съответства на най-високите стандарти. И ето тези капсули са в моите ръце. Те са преодолели хиляди километри за да в моя роден град. В моя дом ги донесе дистрибутор на компания Vision. Аз приемам капсулите с формулата на Vision вече 12 години. Аз не се лекувам. Аз правя профилактика, т.е. поддържам своя организъм в здраво състояние. Аз съм уверена. Здравето е от растенията.